срал, с как миналата и половина гледаме някакво клипче в YouTube. Да. Никой не кара колата. Здравейте, твичери! Днес сме се запътили с Марто. Ще купуваме 50 кг риба за зарибяване. Или 40, не знам там. 40, за да може да ги докараме живи. Предположете какви риби ще купим. Напишете долу в коментарите, преди да съм ви казал сега какви риби предполагате, че ще купим. Да видите каква ще е изненадата. Ще купиме линове. Платна пастърва, ако не сте виждали, защото рибата е много рядка. Намира се на все по-малко места и затова решихме да зарибиме с нея. Идеята е на Марто. Отзад ще ви покажем оборудването, как се случват нещата, кислородната бутилка. Не само на Марто, на още двама човека, но те няма да присъстват днес. Да, и са тежко инкогнито. Даже са против клипа. И така, сега отиваме на единственото място в България, където може да се купи лин. Въобще, който развъжда линове. Сега отиваме да видим линовете, какви размери ще са. Имало и големи риби, на мен ще ми е интересно да видя трофейни линове, ако успеем да видим там. Всъщност, наша среща е в 10 часа. Сега 6-9 минути. Слушаше половина малко при това. Но това ще е отделно видео. Това ще е отделно видео, да. Зарибяването си е съвсем отделно. Time for it. А? Време за яване. Направо завираме, че. Тя явно усещат вибрацията на количка. Ще ги храниш ли ти? Не, те си изхранени сега. А тука, това какво са? Линове. Не бе, виж, че са по-малки, бе. Да, тия са бомба, бе. Тия са малки, има и по-големи. Това са нашите риби. Тие ли ще ни дадат? Бе, от тия ще взем? Не, няма ли от тия? Не. Малко по-голем, не мисля толкова. Верно ли е? Еми ще са трофейни или не? Те, тия са такива. Тия са точно. Ама тия не са за продаване. Тия са още малки. Абе, има и добри. Има. Бачки такива, бе. Да. Имаше и много костури. Еги, тук ги оплаших. Десетки кила оклей, да, и тук отдолу също става страшно. Значи линовете, дето ще взимаме, са по 700 грама кило. Не мога да вземем много бройки. От малките няма да вземе. Не знам колко се виждате, но като ги извадим ще ги видите. Топалки са, е такива. Пак ли са линове? Пак ли са от нашите? Майко! Хайверни. Майко, мила, какви линове са? Питай го колко процента са мъжки и колко са женски. Да, да. Той седи и ги гледа, бат. Мале, брат, те са топани, бе. Аз такива не съм виждал. Това са големи. Еде, ще ми щракнеш една снимка с две буци. Дойдохме за малки линове, обаче тия, които се продават, са огромни. Та ще взимаме линове по 50 санта. 7-800 грама май са рибите. Та ще се надяваме поне с хайвер. Тук в тая ледена вода. Сега чакаме. А, те са ги приготвили. Тие ли са нашите? О майко. Дай ме там. Майко. А кислород има мае. Няма штрак. С два топана. Няма дръж. Огромни са. Ама ще ги изпустим тук, там по това. Не, на това ли? Като ги слагам. Добре, ай. О, да, те са много бъзгали. Майко. То ръката и веднага почнаваме от кисло. Те нали имат някаква такова?
Гледай какво ме стана ръката. Да. Тие могат ли да се размножават? Могат. Сега, в момента ли има хайвер? Не, няма да ни хайвер върнеш. Искам да спаднеш да стане такова фънди. Или да ми изпуснеш телефон. А? Оттам? Е, тука в цепката. Я дай. Да не се спънеш. А, GoPro-то добре сме го вързали, ама. Ай, дай, че ще умрат линове. Трябва да се отлее малко, знаеш. На всекъде буда? Да. През 1 сантиметр. Ага, е това долу през 1 сант. Да. Ма какво, по една дупчица ли само? Да, по една дупчица и възможно най-минималната, за да мога да се разпара късмина. А ти ли го слага това? Да. Про раут? Абсолютно про раут. Часа. Не сам, не, стой, три да минем там. Много се вълзи. Я избери два топана. Ето не мога. Той ще снима наше чак. Мали ни чак. Добре. Батко, те само от линовете ще се напълни тази вода. Не знам как сложим от ледена. Не, потреба ще оплеваме малко. А ти не викаш се и клъзгал. Заяцето! Да, остави ги тия четирите и това да фане по един. И ги снимаш? Да, дай ги щайгата да ги топна в водата той докато дойде. Аха, остави ги е тука, малко по-насам. Колко да имат, колко да имат вода. Ето ги, уж дойдохме за малки линчета, вижте какво се случи. Майки и казаха, че имат хайвер. Пълни се с хайвер. Ето ги. Блатно. За малко щехме релиснем едно кило. Едно кило. А днеска не сме дошли да ги релисваме. Да. Това е така наречения лин, каленик или блатна пастърва. Виждате колко уникално красива риба е това. Ей она. Почти на изчезване в повечето водоеми. Сега се надяваме да възстановим популацията кадзе с тия хайверни риби. Не взехме малко ми, директно мами. Още не са фърли хайвера, защото тук е зверски студено, а са пълни с хайвер. Ето, топани. Какво така само го врат. Айде да ги връщаме. Не изяждай мащите си, нали? Бидонизирай мащите си. Схеми. Как е, бе? Бомба. Я, каркори. Е, това трябва да се получи. Е, това наситен кец. Аре, фокусирай, бе. Гледа, не изпуснах ще. Е, това трябва да се получи. Микро мехурчета. Защото ако са големи дупките на маркуча, балоните стават много голями. И общо взето кислорода излиза много бързо през водата на повърхността. Ааа, това ли е моя хватката? Да. Ситно. Ситни дупки. Я да видим другото какво става. Тука май на каркори, брат. И тука е точно как трябва. Бомба е. Да, мислиш ли? Да. Много бавно излиза. Не, тука не сте изтегнал ли тази скоба. Това е сус от лин. Ай, затваря, че ще умръдва. Е, то нали, как ще умръдва, нали? Имат кислород. Или то трябва да е затворен. Ако не, ще се прецака, ще ядеме блатна пастърва на корем. Ще прецака. Аре, работата е наполовина свърши. Да. Let's go.
Силно се надявам рибите да оцелят. Не, какво правиш, бе, бата, бе? Шш, не спирай така резко, чай, че някакви ни засече отпред и ще се изфърли тука 100 хилалин зад вратовете ни. Сега отиваме да разпространяваме рибите, дано популацията се възобнови. Това е, може би, една от най-атрактивните риби за ловене на плувка и на дъно, блатната пастърва, и тия са си топани. Дано хвърлят хайвер сега, като отидат на по-топо, защото там водата, дето бяха, беше ледена и не могат да си хвърлят хайвера. Сега ако го хвърлят и никой не разбере за тях, докато го хвърлят, вече ще има популация до година и ще е много, много добре. Това е най-бавно растящата риба, by the way. По-бавно растяща е от кефала това, нали? Аз съм чувал, че Лина трябва да навърши 7 годишна възраст. За да се размножава. За да почне да се размножава, колко е вярно, колко не. Да, и расте е свръх бавно, най-бавно растяща. Да. Примерно в дивото тия риби трябва да са на по 15-20 години. Или на 10 поне. Аре, отиваме да пускаме.